Здравейте хора, аз съм Крайм и в този клип ще ви покажа как да играете Call of Duty 4 мултиплеер. Значи първо трябва да си изтеглите играта за монда. Ще има линк в описанието на клипа. Ето я. Това е играта. Тук е CDK-а, като инсталирате, нали? Караки има, всичко има. Линка. Така, след като изтеглите играта и я инсталирате, трябва да си изтеглите пачовете от 1.1 до 1.7. Ще има линк в описанието. Ето ги. И след това, като си апдейтнете играта, трябва да изтеглите Гарена. Ето я. Регистрирате се, теглите програмата и сте готови. И ще сложа линк. И след това пускате Гарена. И тук ще ви лезне да си пишете юзернейм и паролата. Ако нямате акаунт, се регвате от сайта или от самата програма и цъкате на LAN. Да. Цъкате гейм. Избирате си играта. Влизате в някой рум, където има най-много хора, примерно тука. Тогава влизате в някой друг и за да ви върви играта с настройките, цъкате е тук и отидете в директорията, дето сте инсталирали играта и избирате даден audio десктоп стая и цъкате тук Call of Duty R4 Modern Warfare TM мултиплеер. А ако не от десктоп, ще пише IWMP и WMP и цъкате отвори, Apply, Close и Start. И оттам вече Join Game и играте. Мерси, че ме гледахте и до следващия път.